София стартира двудневно птицевъдно изложение, което представя иновации в технологичното оборудване, енергийната ефективност, храненето, здравеопазването и генетиката. Организатор е Съюзът на птицевъдите в България. Лекторите са експерти с богат опит и международна репутация. Изложението се простира на площ от 2500 квадратни метра и е организирано на 44 обособени щанда. В събитието участват птицевъди от България, Гърция, Румъния, Хърватия, Сърбия, Босна и Херцеговина, Молдова, Северна Македония, Албания, Косово, Черна гора, Турция и други държави. Като на всяко търговско изложение, тук се срещат клиентите с доставчиците. Тук всеки може да се запознае с новостите. Има много атрактивни щандове. Няколко продукта правят световна премиера тук на нашето изложение. Ние се надяваме, че това е отлично място за правене на бизнес и че идеята, именно трите така стълба, на което е построено изложението, това са хуманно отношение, това са здравеопазване на животните и дигитализация на този бизнес, за да стане той по-устойчив и по-успешен през следващите години. Това ще е магнита, който да привлича както изложители, така и посетители на изложението. В общата им цел птицевъдството да се модернизира в България, така че да носи по-добри доходи на заетите и да даде на потребителите перфектни хранителни продукти. Птицевъдството е един от трите стабилни сектора в България. Другите два са свиневъдство и зърно производство. Много искам и полагаме всички усилия на екипа в Министерството на земеделието и храните, тъй както цялата хранителна вкусова промишленост е ориентирана към пазара и много добре знае за какво става дума, по същия начин и всички останали сектори, както птицевъдство и свиневъдство. Зърнопроизводството е друго нещо, там има борсови цени и всичко се определя от борсите. Докато на свободния пазар, затова новото, което правиме, са агрохранителните вериги, за да може всички да познават взаимоотношенията по агрохранителната верига от полето до рафта в магазина, което означава и до масата, тъй като от рафта потребителите пренасят продуктите на своите трапези. Така че предстои ни много работа.